Здравейте! Днес ще решим двойният интеграл в трета задача. В него имаме функцията х на втора плюс 2 пъти y, където границите на х са между 1 и 3 и границите на y са между 2 и 5. Когато решавате такъв двоен интеграл, е препоръчително вие да решите този двоен интеграл като два отделни единични интеграли. Решавайки този интеграл, предварително трябва да преценим с коя граница искаме да започнем. По принцип, вътрешният интеграл е първият интеграл, с който ние ще се занимаваме. Ако изберем да работим първо с границата на променливата y, то тогава вътрешният интеграл ще поставим в него границите от 2 до 5. И след това ще си допишем, че тук работим с променливата y. Ако външният интеграл го поставим да бъде с границите на х, то тогава тук ще запишем 1 и 3 и външният интеграл ще го затворим с dx. По този начин ще забележите, че ето тук получаваме един вътрешен интеграл, който можем да решим на отделно място. Когато сме готови с вътрешния интеграл и сме заместили с променливата y, тогава ще можем да запишем крайният отговор в този външен интеграл и да заместим и с променливата за х. Нека да се запишем този интеграл и да го решим. Интегралът от 2 до 5. В него имаме две отделни събираеми. Когато в един интеграл има няколко събираеми, всяко едно събираемо по-отделно ще го разгледаме като един отделен интеграл. Ето това ще ни бъде първото събираемо и във вторият интеграл ще поставим второто събираемо. И отново ще запишем dy след него. Така тези две събираеми стават две нови задачки, които приличат на задачите, които решавахме в първа задача, където имахме този определен интеграл. За целта, когато решаваме такава задача и y е променливата, х я приемаме като константа. Тук следваме подобни правила, както във втора задача, когато разглеждахме частните производни, където ако y е променлива, то тогава х се фиксира като константа. Да се припомним какви са правилата за константите в интеграли. Когато имаме константа, тя може да бъде изнесена отпред пред самия интеграл. В момента константата е х на втора, тъй като y е променливата. В интеграла няма да остане друга функция и ще можем да се запишем след това само dy. Това се нарича празен интеграл, на който стойността му е само променливата y. След това ще продължим. От тук двойката е константа, която може да излезе отпред пред интеграла. Реално тези константи се умножават по останалата част на интеграла. Отново записваме интеграл от 2 до 5 и вътре в него оставаме само с y, dy. И сега решаваме интегралите. Така продължаваме с х на втора, умножено по функцията, която излиза от този празен интеграл. Както ви казах, това е функцията y. Тъй като само y е функция, а х се брои като константа в момента, само y ще можем да си го заместваме с границите от 2 до 5. По подобен начин правим и следващото. Когато имаме двойката, тя е константа, преписва се. Ако в един интеграл имаме функцията y и този y е на някаква степен и в диференциала пак имаме y, то тогава можем да използваме табличен интеграл, който гласи, че y ще се появи да бъде с една степен по-висока и след това ще трябва да разделим на тази степен, която сме получили. Следователно, тук y в момента е на първа степен, дори да не е записано. Следователно, y вече ще стане от първа степен на втора степен, един вид ще стане с една степен по-голямо. Аз директно ще запиша y на втора степен и отново ще поставя числото 2. Тъй като казахме, това е функция от y, това означава, че накрая ще заместваме с границите от 2 до 5 само в y. Преди да продължим, можем да видим, че имаме двойка, която може да се съкрати с тази двойка. Това са две константи, които не се влияят от тези граници. Х на втора казахме, че не се променя, а за y ще се отворя една скоба и вътре в нея ще заместя. Първо y се замества с най-горната граница и след това изваждаме заместването на y с най-ниската граница. Ако не сте сигурни как се решават такива определени интеграли, моля върнете се обратно към първа задача и вижте как се решава този пример. Продължаваме напред, когато имаме y на втора и замествайки с горната граница 5, ще получим 5 на втора.
Това ще бъде следващото заместване, което ще направим. И след това ще извадим заместването с долната граница 2 на втора степен. Така решаваме числата и получаваме финалният резултат, който ще бъде на вътрешният интеграл. От тук хикс на втора ще се умножи по 3 и може да го запишем като 3 пъти хикс на втора. А на следващото ще имаме 25 минус 4, което се получава да бъде 21. Израза, който получихме, сега ще си го вземем и ще го поставим вътре в другия интеграл, който е с променливата хикс. Вътрешният интеграл вече имаме неговата стойност, която е 3 пъти хикс на втора плюс 21. А външният интеграл разгледахме, че той е с границите от 1 до 3. И накрая имаме dx. Решавайки този интеграл, можем отново да направим същото действие, като от преди малко, да разчупим този интеграл на две отделни събираеми и така ще имаме един интеграл от 1 до 3 с функцията 3х на втора dx и още един интеграл, в който ще имаме 21 dx. Отново правим същото действие, което беше да извадим константите от преда пред интегралите, за да видим реално с какво работим като функция вътре в интеграл. И ето, че получихме 3, което се умножава по хикс на втора. Когато хикс на втора излезе извън интеграл, ще стане с една степен по-висок. Следователно тук ще получим хикс на трета и ще трябва да разделим на 3. По подобен начин продължаваме с следващото, където имаме 21 по. Сега този празен интеграл, както ви казах по-рано, когато нямате функция тук, функцията реално се крие тук вътре в диференциала и крайният отговор тук ще бъде само хикс. Тъй като в тази функция имаме само променливата хикс, аз ще си поставя едни главни скоби, с които да обознача границите от 1 до 3. Преди да продължим напред, можем да съкратим тази тройка и тази тройка и да видите, че се получава хикс на трета плюс 21 пъти хикс. При заместването с 3 ще забележите, че аз ще поставя две отделни скоби, тази скоба и тази скоба. Първата функция, която ще получим тук, ще бъде с горна граница и след това ще извадим заместването с втората функция, която е долната граница. Така хикс на трета, като го заместим с горна граница е 3 на трета и 21, като го заместим с горната граница, на хикса, като го заместим, ще стане 21 по 3. Така сме готови с тази тройка. Нека да продължим и с заместването с долната граница. Ще получим 1 на трета плюс 21 по 1. И така сме готови и с долната граница. От тук ще получим 3 на трета, което е 9, плюс 21 по 3, което е 63. В следващата скоба ще имаме 1 плюс 21, което директно можем да го запишем като 22. От първата скоба получаваме 72 и като извадим 22, ще получим финален резултат 50.